Ο Κώσταρ στο Εύρο. Специално за сина на руското замалкия, футболиста на денах, един кичек. Петера за камера, оригинално! Точно на колоната, мамата ми се еба, не съм вечерят, айде разстрани всичките, всичките. Айде, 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 няма такива работи, ще дойда, тука ще викам. Ела тука дулката, мъжеца, само ми трябва тука. Така, ела тука банката. Битвина, проблемниката. Ела тука, ще не се ръки инде. Оглашата, семейство на оглашата. Сао, някой друг има ли? Освен жалостта, алгогорски част от семейството, 150 евро, да сте живи и здрави, музика за тях!
От звезда ли? Добре, това няма да го отворим, това е изненада за булката и младоженеца. От Гергана. Да заедай живо и здраве, изненада за булката и младоженеца. Пак са пари. От Зончето е Лиер, 50 евро. Видито 50 евро, да е живи и здрава. Да са живи и здрави. Има ли още? От Гилджан, да е живи и здрава Гилджан. Има още. От Гилнар, само ще си да е живи и здрава Гилнар. И това е от тази прекрасна дама от Билшер, не се е да е живи дама. Има ли още? От Марианчето, 50 евро да е живи дама. От мъжа на Марианчето, 50 още станаха 100. Да са живи и здрави. Има ли още? Има ли още? Но късно му се свиди. От чириката, от чиханоста, 100 евро. Банка. От гилата 50 евро, ай сега ще има малко музика за всички. От муставата, на жена му 50 евро, на алегата муставата. На алегата гилотени мъже и 50. И от савич 50, 100 евро. От гилджан 50 евро, да е живи здрава. От нас коментата, от камера джията 30. Да е жив и здрав, Лонжерано. Още двама клима има ли? Няма. Музика! Пусне! Сега! Ръки таки на, ръки таки на. Аз съм жената, ти си слусата. Ръки таки на, таки не таки на. Аз съм жената, ти си слусата. Слънчев град. Take it.
събравиха подарък за групата младоженица. За спомен. Елелина Атраса. Ача ми гири си нис. Отваряйте. Ачин Макемнеор. Бакън. Цял живот е така на ръце да я носиш болката. Това ти пожелавам. Само да е жива и здрава бабата на болката. Ще продължите. Само 2 минути, аз много няма да играя. Само 2 минути. От мене да съм жив и здрав, от брат ми Ерхан Синано, децата ми, жена ми, Радко Данче. Ела насам. Петеро за музиката. От моето семейство. Петеро за камерата. Да си жив и здрав. Нищо, нищо, давай. 100 евро от моето семейство. Да съм жив и здрав. Жена ми, дъщеря ми, сина ми, всички да сме живи и здрави. 50 евро. Елиро, 50 евро от Орхан, от брат ми. Орхана. От сина му Денис. Вижте какво че е станало. Да е жив и здрав. Денис. Музика! Продължавайте на страни да играете. Ала и Ачин, отверете малко тук аз. Малко, аз беше Ачин Ала и. Сина е наш наим Айсенер, лопатка принцеса, Айсон 50 евро, да са живи и здрави! Има ли? Обеже Костар, Ели евро, 50 евро, обеже Ка, ала и Ачин Бирас, камера си взял сън. Ели евро от Дженгис, да е жив и здрав и жена му. Има ли още? Двама, трима. Има ли? Ели Пазардан, Сен Джандан, Ели евро. Варно! Давам музика! Още новата е малко деца с предимство.
Петрено за Викачали, а няма на съд. Има ли, няма ли? Ими, Данка, Кърк, Ели, Сейджана, а сега жена стар, Панки Чалгак и Честар. Та Ели, изумен е, от семейство на Сейджан, 100 евро, има ли? От дясното и семейство 50 евро. Пет за мене, пет за камера, пет за музика. Халаски брат Армайската 30 евро. Специален ключек, момент. Чек камера с му. Специален поздрав за Николай, 50 евро да дава на младоженците, да е жив и здрав Николай и семейството му Галя. Да са живи и здрави. 50 евро. От Юхан, 50 евро. От Бетристър Върбицина, от Бетрито, 50 евро. Ей сега ще играем. От Ержеността, от Циклета, 50 евро. Нека поздрава е специално за приятеля на дъщеря ми за Николай. Музика. Let's go!
Мартин и жена му се мра. Елиевро. Пете евро за камера. Пете евро за музика. Искаме.
Ponite, tarikati, milione
Ама нали няма по-отделно? Няколко души, защото няма време. Хайде.
Ошениста и отчините 50 евро. Да е жива и здрава. Има ли още? Има ли още? Искате ли? Има ли още? Добре. Музика. Музика тогава. Музика. Чек ту добър! Чек!
Σάτια. Όλοι όντε Σάτια τσιέτα. Χάρα τα ρομέστα. Ελίερο. Ζήνει η Ισραήλ να σε θέλω να δώσει μέσα. Τσάκετε. Πέρασε ευρώ πια. Νάτο ακουμπήσετε το ακόρετε με τεκά αλάια. Αλάια άτσι. Αλάια. Σεβαστείτε. От чудесно специално. Има ли други? По 50 евро! Ова е шумиста! 50 евро! Само шумар, ова е шумар! Специално за тези хора! Много си ги дай! Айде, дай ме да ти чек малко да се смечва с мене! Thank you.
Арджията. Само за секунда. Оннан, тамо. Буйум, сали кода. Сали коста. Нет мишено от сали кото да е жив и здрав. Сало шоу сун. Онуриятар тай о асаноста. От антириски асаноста. Елиеро. Живе хошамен да са живи и здрави. Гене, пак същия кичек. Пак същия кичек. Айде, Джошко! Следващия. Игра си земи.